телефона, аз мислих, че нещо лошо ще се случи. Да ми се нахвиха. Кажи бързо. Изключително съм доволна. Изключително съм доволна, че успяхме да осигуриме договорите в резултат на изпълнението, на които много скоро МВР ще разполага с едно значително количество нови автомобили. Разбира се, не това, което е напълно необходимо. Нови автомобили, нови автобуси, нова екипировка, униформи на служителите на МВР. В нормална ситуация това сигурно е едно от задълженията и няма да направи впечатление на никого. Но всички ние знаем какви са битовите проблеми, какви са дефицитите в техническото обезпечаване на МВР. И за това смятам, че наистина постигнахме успех в това, че успяхме през миналата година да осигурим доставките в размер на 27 милиона лева. Част от договорите са обезпечени с акредитиви, ще бъдат изпълнени в следващите месеци, но много скоро МВР ще има и друг образ. Много се надявам този образ да даде повече самочувствие на служителите на МВР и да внесе повече респект от страна на населението към нашите служители, нещо, което те изключително много заслужават. Автомобилната алгоритма, съгласно всички Министерството на вътрешни работи, имаме автомобила, както се в случая, вътре в автомобила и пред. Освен че е оборудван с всичките системи, с служители, всеки път, когато спират дадено моторно превозно средство, задължително правят проверка чрез тази работна станция за отдалечен достъп. Благодарение на този рамков договор ще можем допълнително при наличие на средства да поръчваме допълнително автомобили, допълнителни бройки, както сега подготвяме и поръчката за още 300 автомобила. Имаме средствата за тях. Какъв период от време ще пристигнат тези? Ами те ще пристигат, свързано е с ритъма на производство, мисля, че е по 100, но до края на март би трябвало да дойдат. Сега ще видим с допълнителната поръчка как ще стане графика за тях също. Сега колко точно? 278. И къде ще бъдат разпределени, за кого? Всички областни дирекции, направили дирекции. За всички областни дирекции, без изключение. За всичките областни дирекции, съобразно техните структури на пътна полиция или там, където имат смесени екипи, ще бъдат раздадени на отделите охранителна полиция. А старите автомобили, какво ще стане с тях? Ще се направи преглед, при който ще се установи техническо състояние и това, което е годно за експлоатация, ще бъде продължена експлоатацията в структури, където има необходимост. Ще направим преразпределение. Да. Както сега да кажа, разпределяме 10 автомобила, които са в момента са на разположение тук в главните дирекции, се предоставят в областите, които са приоритетни по плана за борба с битовата престъпност, така че всяка една от чисте дирекция ще има възможност да получи по два допълнителни автомобила. Тези области са? Видин, Враца, Монтана, Ловеч, Плевен и София област. По-важно, утре заместник-министър Гунев ще представи на брифинг обществените поръчки, които ще обявиме с европейски средства. Искам да кажа, понеже има една спекулация с темата за обществените поръчки последно време. Ние сме длъжни да направим това и да обявиме, готови сме с всички поръчки по отпуснатите средства. Това е изискване на комисията, с оглед и на отчетността, с оглед и на проследяване на възможността да усвоиме тези средства. Ние сме подготвили, ще обявиме поръчките, но решенията по тях ще се вземат от следващото правителство.
мисля, че не може да има никаква сянка на съмнение. Надяваме се да успеем да ги спазим. Работиме приоритетно от края на миналата година. Има специално звено, което създадах с моя заповед, което занимава само с тези поръчки. То работи активно, хора от различни дирекции, за да могат да осигурят всички процедури и да можем да използваме средствата и да ги усвоим в рамките на следващата година.